Тази година литературният фестивал Враца Книженград, който вече традиционно Врачанската библиотека организира, ще се проведе в малко по-различен формат, заради ограниченията. Той ще премине под наслов «Литературни срещи», а сред гостите ще бъдат популярни имена като Мария Касимова Муасе, Мира Добрева и Георги Тошев. Очаква се да присъства и българската актриса Цветана Манева. Ще започнем на 23 септември. С първата среща в 11.30 с една от любимите на врачанчета на нашите малки приятели детска авторка Радостина Николова. Тя ще представи нейните така много интересни книги за мотовете, Шантавия душия. На 23 септември вечерта ще срещнем врачани с Мария Касимова Муасе, която ще представи новата си книга «Записки от Шато Лакрот». В петък, 24 септември, сутрешната среща е с начален час 11.30. Гост ще бъде детската писателка Катя Антонова. Тя е автор на любимата на мълчуганите поредица за феята Ванилия, която живее в захарницата. Вечерта врачанската публика за първи път ще посрещне журналистката Мира Добрева. Тя ще разкрие подробности за света на героите от своята книга «Столетниците». Срещата започва в 19 часа. В съботния ден ще проведем в сутрешните часове 11.30 една много така интересна, надявам се, че ще бъде много интересно, че ще се получи много интересна среща, дискусия с Вало Стоева. А как да създадеш читател, как да настроиш децата да харесват книгите. А надявам се, че ще бъде полезна тази среща както за родители, така и за учители, за колеги библиотекари, така че всички са поканени да се включат. Вал Стоева е позната на врачани като създател и главен редактор на сайта Детски книги. И ще завършим с срещата с Георги Тошев и представянето на последната му книга «Тя», Цветана Манева, като очаквам да ни гостува и самата Цветана Манева. Всички литературни срещи от програмата на таз годишното издание са с предварително записване. Местата за повечето от тях са вече почти запълнени и от регионалната библиотека приканват желаещите да присъстват, да се свържат с тях чрез съобщение във Фейсбук, по телефон или на място, за да бъдат записани. Всички събития ще бъдат излъчвани онлайн, отново чрез профила на библиотеката в социалната мрежа.